Добър ден на всички. Благодарим, че се отзовахте на нашата покана за тази пресконференция. Поканихме ви, за да ви кажем някои неща, които, част от които може би знаете, за част се досещате, но в крайна краища е редно да ги чуете от нас. За тези, с които не се познаваме, казвам се Младен Ганчев, Илин Николов, управител на фирма Hermes Lind. Филип Видимов, мисля, че няма нужда от представяне. Ивелин Николов, да. Както разбрахте, в понеделник беше проведено учредително събрание на новия баскетболен клуб, чието точно име е Дунав Русе 2016 година. Учредителите, ако са интересни за вас, сметам, че са така доста добре познати имена в града и конкретно в баскетболната общност. Освен нас тримата, Огнян Димитров, Ангел Поружанов, Пламен Дечев, Пламен Минков, Борис Гончаров, Димитър Петров, Диан Василев, Свилен Манев, Георги Георгиев като представител на родителското настоятелство и доктор Георги Георгиев. Това сме 13-те души, които събрахме, учредихме клуба и които представляваме общото събрание. Тримата, които сме пред вас, представляваме към момента управителния съвет на клуба. Аз съм председател на управителния съвет. Филип Виденов е изпълнителен директор на клуба. Двамата представляваме заедно и по-отделно новия баскетболен клуб. Идеята ни е в близко време на общото събрание, което проведем, да увеличим броя на членовете на управителния съвет до петима души, като се надяваме единия от тези допълнителни двама души да бъде представител на общината. Тук е момента да благодаря лично и от името на новосъздадения клуб на кмета Пламен Стоилов, който гарантира, че общината ще продължи да помага на баскетбола в града, в лицето на новия клуб и ще може да разчитаме на тяхната подкрепа. Предполагам, големите въпроси ще бъдат какво ще се случва в новия клуб, какви отбори ще има и така нататък. В последните месеци и половина ние непрекъснато казвахме, че основният акцент на новия клуб това ще бъде детско-юношеската школа. Виждате, че в момента школата ни дава много добри резултати и ние сме един от водещите провинциални клубове като резултати на школата. Имаме 4 отбора класирани на финали, нещо, което отдавна не се е случвало и то с много добри резултати. До момента от проведените два финала, тук е момента да кажем, че кандидатстваме за домакинство на финалите на 14 годишни момчета. В четвъртък ще е ясно дали Русе, Варна или някой друг град печели това домакинство. Така че основният акцент, както казах, ще бъде върху школата. Съвсем естествено е да продължим да даваме път на юношите старша възраст, които миналата година бяха представителния отбор на града в А-група. Това нещо ще продължи и тази година. Убедени сме, че в край на краищата това е, освен че дава резултат, видяхте техните резултати на финалите старша възраст, видяхте и израстването в играта им в А-група. Така че това нещо ще продължи. И големия въпрос, който вълнуваше баскетболната общност или поне една голяма част от нея. Женският отбор, за момента женският отбор няма да има. Целта ни е в момента, в който по подобие на мъжкото направление се натрупа потенциал, в момичета да бъде сформиран такъв отбор, на който да залага на кадри на школата. За всички спортно-технически въпроси и
визията за напред. След малко ще помоля Филип Виденов да ви разкаже малко повече. Аз това, което искам да добавя е, че много се радвам, че в момента ние като съмишленици на баскетболната идея сме обединени, както с родителите, които специално искам да похваля за всички инициативи, които организираха последния месец с цел подпомагане участието на децата от школата в различните финали. Така и с настоящи и бивши русенски баскетболисти. Абсолютно единомислие имаме за това какво трябва да се случва, как трябва да се случва. И съм убеден, че със съвместни усилия ще можем да организираме школата по един значително много по-добър начин и тя да почне да дава своите резултати. Последно искам да добавя, че идеята ни беше да, ако някой се интересува защо точно тези 13 души, значи идеята ни беше такава, че крайно време бизнеса с истинските баскетболни хора в нашия град да се обединят. Това са хора, които до момента по една или друга причина не бяха част от управлението на баскетбола. Считаме, че е най-нормално едно такова обединение. От една страна, ние хората от бизнеса с контактите си да се помъчим да структурираме клуба и най-вече да подсигурим финансирането му. А от друга страна, без да се намесваме в спортно-техническата част, от друга страна точно баскетболните хора да ни помогнат пък с всички аспекти, чисто спортен план. Така че бих помолил Филип Виденов да ви разкаже какви са плановете за школата от тук нататък. Може. Добър ден на всички. Не знам, може би ще е по-лесно, ако ме питате някакви въпроси или първо да кажа нещо общо за това какво ще става. В смисъл, ако някакси по-лесно спецификата да влезе. По принцип, тази идея доста отдавна се върти около баскетболните хора, които сме в Руса. Ние сме си една групичка. И мисля, че е дошло правилното време да се вземат мерки, така че поне един спорт, не е поне един спорт, но един спорт сериозно да тръгне напред. И то за сметка на нашите деца и на нашия град. Може би това е една от причините женски отбор на този момент да го няма. Просто мисля, че имаме доста добри деца, които в момента просто стоят неангажирани и мисля, че може да се вкарат в много правилна схема и да израстват. От тази гледна точка, въпреки успехите, които господин Ганчев каза, мисля, че нещата могат да се направят много по-добре. От гледна точка на това как ще изглежда школата, просто лека по лека ще тръгнем с това, което имаме в момента и ще надбавяме, ще контролираме и ще научкаме правилния път. Просто всичко може да стане лесно. Ние сме се разбрали с тези хора, които организираме това нещо, че те всички като сме заедно, просто няма как да не потръгне. Разчитаме, че няма да се изпуснат тези момчета, които са в момента има едно-две хубави поколения, които може да израснат още по-добре. Също така мъжкият отбор, така наречен мъжкият отбор, който в А-група играе, ще е място за изява на по-добрите, които в момента това е голям проблем,
по принцип за баскетбол, понеже младите играчи няма много къде да се показват качествата. И мисля, че в Русе това ще е нещо чудесно. Целта на цялото това, според мен, е мероприятие, просто преди 2-3 години, когато имаше играчи, които не бяха от Русе, в мъжкия отбор, както и в женския, сега, когато всичко общо взето е приключило, русенски деца, русенски играчи почти няма. Аз не се сещам, които да са... Което не е добро за града, не е добро за децата, не е добро за родителите. Важна част от това нещо е, че ние по план искаме да го направим дългосрочно. В смисъл, в моята глава е поне 10 години, но това си е в моята глава, зависи кой как ще тръгне. Резултати по-сериозни, според мен, може да се очакват 3-4-5 години. Но въпросът е да се почне правилно, да се завърти колелото, правилната система и така. Значи аз бих искал да допълня Филип. Имаме в момента категоричния пример с баскетболния клуб Левски. Знаете, преди няколко години там беше инвестирано сериозно в детско-юношеската школа. И в момент на безпариче, реално Левски разчита основно на кадри от собствената си школа. Така че, както той каза, тук не говорим за проект, който нали, мигновенно ще даде някакви резултати. Тук говорим за един по-дългосрочен проект, който обаче е стабилен. Това е много, много важно, нещо на което държим. Заради това така се опитваме да структурираме клуба, че да има дългосрочна визия, да успяваме да го подпомагаме финансово, да го издържаме, по-скоро не да го подпомагаме и това нещо да дава резултати в времето. В тази връзка, може би преди вашия евентуални въпрос е, бих помолил Евелин Николов да ви разкаже нещо и за идеята ни за финансиране на клуба и в частност на така наречения ДИП клуб. Добър ден на всички. Казвам се Евелин Николов, управител на Hermes Lind фирма в Русенска. Приех с радост поканата и на господин Ганчев и на останалите колеги. Много се радвам, че съм част от новия баскетболен клуб. Преди 4 години, есента на 2012, колегите Иван Иванов от Тиваком и Митко Димитров от по-настоящем идеята ми, започнаха една инициатива, която според мен даде положителни резултати. Това е така наречения VIP клуб, който обединява фирми от града ни и не само от града. Имаше и фирми от Велико Търново и от други градове, които по един или друг начин бяха решили да помогнат баскетбола в града. Бяхме стигнали до едно 30-35 фирми, които участваха по-рано. Идеята е, че по този начин, с този VIP клуб, ние създаваме една широка подкрепа от бизнеса в града. Не само големите спонсори, които са. Има много фирми в града, които са работещи, които вървят напред, които могат по някакъв начин да помогнат, които са помагали на баскетбола в Русе и се надявам, че ще продължат да помагат. Това е нашата идея, по-голяма обществена подкрепа от страна на бизнеса в Русе. Колкото повече хора сме ангажирани, по-скоро от бизнеса сме ангажирани с клуба, с този проект, толкова нашите възможности стават по-големи и за издръжка на клуба, и за разширяване на
дейността на школата, привличане на повече деца и най-важното е да вървим напред. С подкрепата и на бизнеса, и на баскетболната общност, и на родители, и на община, на всички. Докато микрофони са пред вас, само да кажете какъв ще е процентът на общинското съфинансиране към бюджета на клуба. Само като процент, Значи това е трудно в момента да се отговори точен процент. Сметаме някъде около 30-40% ще е общинско финансиране. Това пак зависи. Значи, ясно е, че един такъв проект много трудно, дай Боже да се окаже, че не съм прав, но много трудно би могъл да има един голям спонсор. Общо взето, когато има лице, както беше женския баскетболен отбор, тогава е много по-лесно да се привлече голям спонсор. По-скоро тук идеята е с повече на брой фирми, с които участват с по-малки суми. В края на краищата трябва да разберем, че окей, може да няма едно такова голямо лице, каквото беше женския баскетболен отбор, обаче тук става въпрос за нашите деца, за русенските деца. Моите, вашите, на приятелите ви. Така че парите, които са дадени за детско-юношеската школа, това в пъти по-добре правилно и полезно инвестиране. Първо от това, което се е случвало до момента, без да обесценявам успехите, напротив. Знаете, аз бях част от предния проект и съм много... сме горди с това, което постигнахме, но в край на краищата пътя е такъв. Ми трябва да дадем шанс на нашите деца, но трябва да се работи правилно в школата. Нещо, което до сега не се случваше или поне не по най-точния начин. Няма достатъчна масовост, нямаме достатъчно треньори, трябва да инвестираме и в тяхното обучение, и в броя им. Това са неща, не искам да навлизам в чисто спортно-технически детайли, защото казахме, че ние няма да се месим в решенията на истинските баскетболни хора, но това са проблеми, които всеки знае и виждате, че окей, има някои талантливи поколения, ние много се радваме, но като цяло школата не произвежда по начина, по който е работила в едни предходни години, когато се обръщало сериозно внимание. А това, че Русе има потенциал като деца, като в момента талантливи набори, от една страна, има финансов потенциал, съм убеден да структурираме правилно една школа, оттам да почнем да градим отбори, пак казвам, официални, представителни, на база на тази школа и от трета страна има баскетболното ноу-хау в лицето на Филип Виденов и всички хора покрай него, които реално са част от този спорт и това са хората, които ще дърпат напред спортно-технически клуба, школата. Така че призива е наистина да този клуб да бъде препознат от всички и да бъде подпомаган без значение размера на финансирането. Не е необходимо някой да дойде да дава 50 или 100 хиляди лева. Не е такъв таргет, дай Боже да има такъв, но в крайна краищата е малко по-трудно да се случи на този етап. Въпроси, ако имате... Общинската програма спорт за баскетболен клуб Дунав 2016 бяха заленили 100 000 лева. Тия пари изразходени ли са? По принцип има ли възможност новия клуб като правоприемник някакси да се възползва тази сума и да я тарчи? Да, парите са преведени, парите са изразходвани. Това е причината след началото на май, тази предходна пресконференция, да се организират редица мероприятия от страна на родителите, от страна на баскетболистите. Знаете, преди 10 дни имаше благотворителен матч. Идеята на всичко това беше да се подпомогне на децата, които пък за радост
макар и леко утежняващо финансово, но за радост те се класираха на толкова много финали, за които вече говорихме, т.е. разходите бяха повече. Тук е момента да кажа, че до момента всички участия на нашите отбори са платени. И да спомена отново, надявам се не ставам банален, но такава е истината, да спомена отново едно име, благодарение на когото до голяма степен това нещо се случва, и това е Свилен Иванов, който намира начин да помага на школата, дори в момента при липсата на реално работещ стар клуб. Това, което може да се случи, е, понеже новия клуб така или иначе няма как да се ползва от разпределение на някакви средства на база тази годишните резултати на школата, тези средства би следвало да постъпят по сметката на предходния клуб. Надяваме се тогава да бъдем подпомогнати реално с тези средства или поне с по-голямата им част. Това е реалното, но което е било залегнато в бюджета за 2016 на общината е платено и е изразходовано. Имам още един въпрос. Миналата година разговарях с бившия старши нор на жените Георги Бошков, когато го попитах защо не налага млади състезател по школата на Дунав, той каза, че просто няма баскетболистка, на която може да обърне внимание. Си реч, децата не са подготвени. Ако може да се вярва на Бошков, че е така, има ли някаква идея за привличане на нови тренери? И каква е оценката за работа като цяло в стара школа, защото наистина 8 години работа в школата, ние нямаме нито една баскетболистка, нямахме. Мъжкият отбор, това група няма, мисля, че има една победа с тия старшата възраст. Това група. Ето, говоря аз. Като цяло, за треньорите, сложна е темата в смисъл такъв, какво са постигнали до сега и какво е било. А това, че не се налагат баскетболистки в мъжки или женски отбор, там вече всеки се пази гърба малко или много. Просто много, много лесно един тренер може да бъде сменен и да... Така че никой не... Ако няма тая гаранция, че може да налага някой баскетболист да си го отгледа, както се казва. Както е всъщност в Испания и голяма част от другите по-развити спортни държави. Така че ние не мога да разчитаме на това нещо, да бъдат налагани. Затова е цялото това нещо, което го правим в момента. На всяка една възраст, която играят, те да се развиват повече и повече. И вече живот и здраве с някоя година, ако има мъжки и женски отбор, нали, по-сериозен, също ще наблягаме на това да играят повече наши деца. А треньорите абсолютно ще има, поне ще се опитаме качествени нови треньори да вземем, които да притежават правилната методика за различните възрасти, защото това е много, много важно. И ще развиваме нашите треньори, понеже също част от цялото това нещо е, ако може русенски кадри да се развиват и да вървят напред. Но това е първото, абсолютно първото нещо, което трябва да се свърши, трябва да се обърне особено внимание на треньорите. Ако и аз мога да допълня нещо, значи мнението на Георги Бошков не бих се наел да го коментирам, понеже не съм, както казах, не съм специалист в тази област, а и Филип като част от кухнята на баскетбола, мисля, че така достатъчно добре обясни, че когато се гонят някакви резултати, трудно човек налага млади състезатели. Факт е, че няма наложени, или поне в предходния отбор нямаше наложени. И идеята е в момента да се случва пък точно обратното. Ние да работим за това да имаме представителни отбори на база на деца от нашата школа. А за това как работят треньорите, вижте, значи безгрешни хора няма. Със сигурност не се е работило по най-правилния начин в школата. Липсваше някаква яснота, въобще някаква визия за развитието ѝ, което се отразява до голяма степен на работа на треньорите.
Значи, когато школата стане приоритет, когато има ясна визия за развитието и когато е финансово обезпечена, много държа да подчертая, защото не винаги такъв е бил случай за школата, тогава вече можем да изискваме от тях, да им поставяме цели, да изискваме и да ги контролираме какво правят. Пак казвам, със сигурност са допускани и от тяхна страна грешки, и от страна на ръководството, но пък в същото време виждате какви добри резултати в момента имаме в школата. Така че не можем да кажем, че перфектни са били нещата, но не можем да кажем, че пък те не са свършили нищо. Пак казвам, имаме примерно момичета ни до 12 години станаха трети. От кога не сме носили медал в школата? 14 годишните са и момчета, момичета прекрасни. Старшата възраст, благодарение на това, че играха, да, имаха само една победа в А група, но значи, там възрастовата граница беше доста голяма, в смисъл разлика беше доста голяма. И вие видяхте, че в началото момчетата падаха с доста сериозни резултати. Най-накрая нещата стояха по коренно различен начин, включая тази победа. И това оказа своето влияние. Не забравяйте, че те отидоха и на финалите победиха Левски, който стана шампион. Единствената загуба на Левски беше точно от тези момчета, които играха в А група. Така че това, което се опитваме да кажем е, че има много неща за подобряване, със сигурност. Ние сме точно заради това, затова се захващаме с този проект, за да го направим. Но не може да очакваме и някакви резултати за месеци или за две. Това е много дълъг процес. Дай Боже да има добри резултати, избухвания, но тук е по-скоро важна е дългосрочната визия, не толкова работа на парче, за да постигнем някакъв резултат. Реално през новия сезон 2016-2017 с какъв мъж участва? Мъж участва с старшата възраст като мъжки отбор в А група.